15 септември. Данаил, 5 глава. Цар Валтасар даде голям пир на 1000 от големците си и пиеше вино пред 1000. Докато вкусваше от виното, Валтасар заповяда да донесат златните и сребърните съдове, които баща му Навуходоносор беше задигнал от храма, който бе в Ерусалим, за да пият с тях царят и големците му, жените му и наложниците му. Тогава донесоха златните съдове, които бяха задигнати от храма на Божия дом, който бе в Ерусалим. И с тях пиеха царят и големците му, жените му и наложниците му. Пиеха вино и хвалиха златните, сребърните, медните, железните, дървените и камените богове. В същия час се появиха пръсти на човешка ръка, които пишеха срещу светилника, по мазилката на стената на царският палат. И царят видя тази част от ръката, която пишеше. Тогава изгледът на лицето на царя се измени и мислите му го смутиха, така че ставите на кръста му се разхлабиха и колената му се заудреха едно от друго. Завика царят силно да доведат гледачите, халдейците и астролозите. И царят каза на вавилонските мъдреци: «Който прочете това писание и ми обясни значението му, ще бъде облечен в багреница, златна огърлица ще се окачи около шията му и ще бъде един от тримата, които ще владеят царството». И тъй влязоха всичките царски мъдреци, но не можаха да прочитат написаното, нито да обяснят на царя значението му. Тогава цар Валтасар се смути много. Изгледът на лицето му се измени и големците му се смаеха. Поради думите на царя и на големците му, царицата влезе в залата за пируване и каза: «Царю, да си жив довека, да не те смущават мислите ти, нито да се изменя лицето ти. Има човек в царството ти, в когото е духът на святия Бог. И в дните на баща ти в него се намериха светлина, разум и мъдрост, като мъдростта на боговете. И цар Навуходоносор, баща ти царю, го постави началник на врачовите, гледачите, халдейците и астролозите, защото превъзходен дух и знание, разум за тълкуване сънища, изясняване на загадки и разрешаване на недоумения имаше в този Данаил, когато царят преименува Валтасар. Сега нека повика Данаил и той ще открие значението на написаното». Тогава Данаил бе въведен пред царя и царят каза на Данаил: «Ти ли си онзи, Данаил, от пленените юдеи, които баща ми царят доведе от Юдея? Чух за тебе, че Духът Божий бил в тебе и че светлина, разум и превъзходна мъдрост се намирали в тебе. Ето, доведоха ми мъдреците и гледачите, за да прочитат това писание и да ми обяснят значението му, но те не можаха да ми го обяснят. А за тебе чух, че си можел да тълкуваш и да разрешаваш недоумения. И тъй, ако можеш да прочетеш написаното и да ми откриеш значението му, ще бъдеш облечен в багреница, златна огърлица ще се окачи около шията ти и ти ще бъдеш един от тримата, които ще владеят царството». Тогава в отговор Данаил рече пред царя: «Даровите ти нека останат за тебе и дай на други го наградите си. Все пак аз ще прочета на царя написаното и ще му открия значението му. Царю, Всевишният Бог даде на баща ти Навуходоносор царство и величие, сила и чест. И поради величието, което му дали, всичките племена, народи и езици трепериха и се бояха пред него. Когото искаше убиваше, когото искаше опазваше жив, когото искаше възвишаваше и когото искаше унищожаваше. Но когато се надигна сърцето му и духът му закоравя, та да постъпва гордо, той бе свален от царския си престол. Славата му се отне от него и бе изгонен измежду човеците. Сърцето му стана като на животните и живееше сред дивите осли. Храниха го с трева като говедата и тялото му се мокреше от небесната роса, докато призна, че Всевишният Бог владее над царството на човеците и когото иска поставя над него.
И ти, негов син, Валтасаре, не си смирил сърцето си, ако и да знаеш всичко това, а се си надигнал против небесния Господ и донесоха пред тебе съдовете на дома му, с които пиехте вино, ти и големците ти, жените ти и наложниците ти, и ти славослови сребърните, златните, медните, железните, дървените и камените богове, които нито виждат, нито чуват, нито разбират, а Богът, в чиято ръка е дишането ти и в чиято власт са всичките твои пътища, ти не прослави. Затова от него е била изпратена частта от ръката и това писание се написа. И ето какво се написа. Мене, мене, текел, упарсин. Ето и значението на това нещо. Мене, Бог е преброил дните на твоето царство и му е сложил край. Текел, претеглен си на везните и си бил намерен недостатъчен. Перес, раздели се царството ти и се даде на мидяните и персите. Тогава по заповед на Валтасар облякоха Данаил в багреница, окачиха златната огърлица около шията му и го провъзгласиха за трети владетел в царството. В същата нощ царят на халдейците Валтасар бе убит и мидийецът Дари, който бе на около 62 години, превзе царството.